не можеш да броиш. Как си преминала в 4-ти клас, не знам. Тук има само една учителка. Пипи, това е учтива форма. Използваме я, когато разговаряме с нашите учители, с по-възрастните хора и с непознатите. Добре, ще се опитам да използвам тази учтива форма, когато се сетя. Не се притеснявай, Пипи. Тук всички сме приятели. Но когато в коридора на училището, на улицата, срещнеш учител, родител, възрастен човек, задължително трябва да се обръщаш към него с учтивата форма Вие. Вие, госпожо, Вие, господине. Пипи е по-голям празник. Днес децата от първи клас получават своите първи учебници. Това са те. Тук са и децата от 4-ти клас, които са дошли да ни поздравят и да ни представят учебници. Заповядайте. Мили първокласници, и ние като вас бяхме малко притеснени, когато за първи път влязохме в класната стая и видяхме неразделните членове. Това са работните места на учениците, а това е вашата класна стая, в която ще събирате знания цяла година. Пазете я чиста, за да ви е приятно, когато сте в училище. Мили приятели, ваши първи помощници в нелегия първи знания са учебници. Вашата първа книга на букви. От нея ще научите колко и какви са звуковете и буквите в родния език. Чрез буквата ще се научите да четете и усещате красотата на родния си език.